Ай, приберете го и върши музика, да не научи как се пише заповед. Ламорила! Лазбелила! Ламорила! Лазбелила! Махнете го това, бе! Махнете го това, бе! Цанков! Предай се! Горе ръце на Цанков! Притесете го! Кускус! Търхана! Шира варим! Петне точим! Глава въртим! Претърсете го! Да! Притърсете го! Остави ги. Ще им турим опашка с едни гръшкацни. Да. Слушай моята команда. Всички отиваме на митинг. Всички отиваме на митинг. И ние ли? Никъде няма да излизате ви. Сядате сега и пишете пълни биографии. До 9-то коляно. Връзки с фашисти, разговори, познанства, оръжия, дати, баби, всичко. Утре ще да видим Коста на излъгали. Карабекиров, тон за песен. Падалина ни пазгорям, сладенизия берега. Лавангела! Лапознавала! Вангела! Ох, Вангело! Ванда, душичко, Ванда. Ами, живенце! Не ни е сега до театър. Ако ми правиш фасони, веднага си тръгвам. Идвам аз, сестрите си да видя. Нали знаеш, че не сме сестри? Повече от сестри ви обичам. Затова ви спасих. Ей, тук ще ме гледате. Между веждите. Каквото аз мога да направя за вас, никой няма да го направи. Ограбиха ме. Всичко ми взех. Два такива куфара с монограм на латински W Ванда Велина. Целият ми гардероб, роклята на Елисавета, сюткейчето с гримовете, бижутата, парите ми, акциите ми. Ени чорапи нямам да обоя. Значи, пътувам аз във влака. Тъпкано, воня и комунисти. Вратата се отваря. Може ли? Вдигам очи. И какво да видя, сестро? Аполон. Обувки саламандър, английски костюм, английска връзка, сей такъв диамант на иглата. И сини очи. Сини. Англичанин. От дума на дума предлага ми цигара. Отваря табакерата, най-малко 24 карата, а може и повече да беше. И тук да ми е гроба, на капака на табакерата, моя снимка. Саломе. Във Виена. Гледал ме като студент и дошъл да ме търси. И плаче. Казвам му не. Не мога без сцената, това е моят живот. Не мога без театър. Той пада на колене. Аз го утешавам. Казвам му, че е по-млад. Какво значение има 2 месеца, вика. А пък аз го гледам, той бая. Бая, 1-2 годинки не са фатални. Старият шкаф на бащината къща. Нали тук стоеше вишновката, ма? Няма вече. Никъде няма да ходиш. Няма да те пусна. Нали ги чу? Искаш да те арестуват ли? Не мога да излъжа отец Липчев. Останаха само 2 жени в хора. Мене ме е страх. Страх ме. Мила! Мила! Аз като съм тук няма страшно. Цяла въоръжена дивизия преметнах във влака и пак спасих англичанина. Знам. И после той ти подари диамантено колие, ама ти го откраднаха заедно с багаж. Нищо не знаеш. Познала. От малка си беше шпионка. Ей, тук си описала същата случка във влака. Само дето Синьок е влюбен, после се оказва цар Фердинанд. Това е лъжа. Знам, че е лъжа. Той може да ми бъде дядо. Тая книга да я изгорите. Фашистите ме принудиха да я напиша. Биха ме, изтезаваха ме, обещаваха ми Народния театър. Аз бях тогава на 25. От 5 годишна играя на сцената. Че ти до 15 живя у нас. Не си ли играехме с теб, мамилке?
Живка още не беше проходила. На царици. Аз бях царицата. Аз бях царицата, а ти слугинята. И ти все обличаше моята роля. Че ти и сега трябва да ми дадеш. Ето ме. Гола съм като пушка. Ох, тия пушки. Как да живея? Какво да работя? Трупата се разпадна. В Ямбол не ме искат. Търсил млада субретка, ония Шопар Крюгер, педофил. Взел Мари Матен за примадона. Господи! Ето тук съм описала съдбата си. Величието си на трагичка. Нищо не си описала. Един ред няма за театъра. Само поздравления до царската фамилия и съответните височайши благодарности. Че то половината е лъжа. Предполагам, че процентът е много по-голям. Не искам да слушам повече лъжи. Ами ти като не лъжиш, докъде я докара, а? Стара мума. Стара. Много възпитана, свири на пиано, знае езици. С кой мъж ги говориш тия езици, а? До сега някой барем целунал ли те? Да. По буските. За Коледа и за Великден. Трябваше да избягам аз с оно еврейче. Ти докато се молеше пред иконата да ти прости греха предварително, аз вече го бях стивасала отзад в лятната кухня. Знаеш колко беше сладък? Евреите въобще са големи любовници. Аз зато и му казах на цар Борис. Ти трябва да спасиш евреите. Добре, че ме послуша. Паметник трябва да ми издигнат те. Ох. Чакай! Чакай! Вандо, ти си въшлива! Каскет. Фанела. Селска. И нещо... Това стига ли? Извинявайте. Ще се отбия утре, закъсняла съм. И госпожица Барзова носи тук. И те са закъсали. Какво търсиш и тая тук? Хайде. По-бързо! Зад черницата! Тарабата има дупка! Покажи му Терковка, да! Покажи!